Кремъл не са изненадани от информацията за разговор на лидера на венецуелската опозиция Хуан Гуайдо с президента на Съединените Американски щати Доналд Тръмп. Според предсекретаря на руския президент Дмитрий Песков, подобен контакт е напълно закономерен, преданария новости. На въпроса на журналист. Как Кремъл оценява контакта на венецуелския опозиционер с американския лидер, Песков отговори, предвид това, че Глайдо се намира и се е намирал до началото на събитията в постоянно контакт с Вашингтон, не виждам нищо изненадващо. По-рано Глайдо съобщи в интервю за телевизионния канал CNN, че е общувал с президента на САЩ, а също така и с президентите на други страни от региона и света. На 26 януари вестник Wall Street Journal съобщи, че Гуайдо се е обявил за изпълняващ должността държавен глава на Венецуела след позваняване на американския вице-президент Майкъл Пенс, който го уверил в подкрепата на Вашингтон.